На Теб, Господи, уповавам да не се посрамя никога. Избави ме в правдата си и ме освободи. Приклони към мен ухото си и ме спаси. Бъди ми канара за прибежище, към което винаги да се обръщам. Ти си разрешил спасението ми, защото канара моя и крепост моя си Ти. Боже мой, избави ме от ръката на нечестивия, от ръката на законопрестъпника и насилника, защото Ти, Господи Йехова, си моя надежда. На Теб съм уповавал от младостта си. Ти си ми бил опора от рождението ми. От утробата на майка ми Ти си бил мой благодетел. За Теб ще бъде винаги хвалението ми. Като чудовище съм станал за мнозина, но Ти си ми сигурно прибежище. Устата ми ще се пълнят всеки ден с хваление и славене към Теб. Не ме отхвърляй по време на старостта ми. Не ме оставяй, когато отпада силата ми, защото неприятелите ми за мен говорят, и онези, които причакват душата ми, се наговарят помежду си и казват: Бог го е изоставил, погнете го и го хванете, защото няма кой да го избави. Боже, не се отдалечавай от мен. Боже мой, побързай да ми помогнеш. Нека се посрамят и бъдат изтребени противниците на душата ми. Нека се покрият сукор и срам онези, които искат зло за мен. Но аз винаги ще се надявам и ще те хваля все повече и повече. Устата ми цял ден ще разказва за правдата ти и избавлението, което ми вършиш, защото не мога да ги изброя. Ще дойда и ще хваля мощните дела на Господа Йехова. Ще спомням Твоята правда, само Твоята. Боже, Ти си ме научил от младостта ми и досега съм разгласявал Твоите чудесни дела. Да, дори до старост и бели коси, Боже, не ме оставяй, докато не разглася силата Ти на бъдещия род, Твоята мощ на всички бъдещи поколения. Също и правдата Ти, Боже, стигна на високо. Ти, Боже, който си извършил велики дела, кой е подобен на Теб? Ти, който си ми показал много и тежки притеснения, пак ще ме съживиш и от дълбочините на земята пак ще ме извадиш. Ще оголемиш величието ми и отново ще ме утешиш. И аз, Боже мой, ще славословя с псалтир Теб и Твоята вярност. На Теб, святи Израилев, ще пея хваление с арфа. Ще се радват много устните ми, когато Те славословя, също и душата ми, която си изкупил. Езикът ми също така ще приказва за правдата Ти всеки ден, защото станаха за срам, защото се смутиха онези, които искат зло за мен. Псалом за Соломон. Боже, дай Твоето правосъдие на царя и правдата си на царския син, за да съди Твоя народ с правда и угнетените Ти с правосъдие. Планините ще донесат мир на народа и хълмовете мир с правда. Той ще съди справедливо угнетените между народа, ще избави синовете на бедните и ще смаже насилника. Ще се боят от Теб, докато трае слънцето и докато съществува луната от родове в родове. Той ще слезе като дъжд върху косена ливада, като ситен дъжд, който оросява земята. В неговите дни ще цъфти праведният и мир ще изобилва, докато трае луната. Той ще владее от море до море и от Ефрат до краищата на земята. Пред него ще коленичат жителите на пустинята и неприятелите му ще лижат пръста. Царете на Тарсис и на островите ще донесат подаръци. Царете на Шева и на Сева ще поднесат дарове. Да, ще му се поклонят всички царе, всичките народи ще му слугуват, защото той ще избавя сиромаха, когато вика, и угнетения, и безпомощния. Ще се смили над сиромаха и немотния и ще спаси душите на немотните. От угнетение и насилие ще изкупи душите им, и скъпоценна ще бъде кръвта им пред очите му, и ще живее, и на него ще бъде дадено от шефското злато. Винаги ще се възнася молитва за него, и цял ден ще го благославят. Изобилие от жито ще има на земята, до върховете на планините, плодът му ще се люлее като ливанската планина, и жителите по градовете ще цъфтят като земната трева. Името му ще пребъдва довека, името му ще се продължава, докато трае слънцето, и ще се благославят в него хората, всички народи ще го облажават.
Благословен да е Господ, Бог Израилев, който един прави чудеса, и благословено да бъде славното Негово име до века, и нека се изпълни със славата Му цялата земя. Амин и амин. Свършиха се молитвите на Исеевия син Давид. Асафов псалом. Благ е наистина Бог към Израил, към чистосърдечните, а колкото до мен, краката ми почти се отклониха, без малко бяха се подхлъзнали стъпките ми, защото завидях на надменните, като гледах благоденствието на нечестивите, понеже не се притесняват при умирането си, а тялото им е тлъсто, не са в общите човешки трудове, нито са измъчвани както другите хора. Затова гордостта като веришка окръжава шията им, насилието ги облича като дреха, очите им изпъкват от тлъстина, мечтите на сърцето им се превъзнасят, присмиват се и говорят нечестиво за насилие, говорят горделиво, издигат устата си до небето и езикът им обхожда земята. Затова се отбива при тях народът му, и вода с пълна чаша се изпива от тях, и казват: откъде знае Бог и има ли знание в Всевишния? Ето такива са нечестивите, винаги са благополучни, умножават богатство. Наистина, аз напразно съм очистил сърцето си и съм измил в невинност ръцете си, тъй като съм измъчван цял ден и наказвам всяка сутрин. Ако понечех да говоря така, ето, бих изневерил на поколението на децата ти и мислех как да разбера това, но ми се виждаше много трудно, докато влязох в Божието светилище и размишлявах върху светлината им. Ти наистина си ги сложил на хлъзгави места, тръшнал си ги на разорение, как изведнъж стигат в запустение, съвършенно биват довършвани от ужаси, както сън изчезва след събуждане, така и ти, Господи, когато се събудиш, ще презреш образа им. Но тогава моето сърце кипеше и чреслата ми се измъчваха, дотолкова бях обезумял и не разбирах. Бях като скот пред теб, обаче аз винаги съм с теб. Ти ме хвана за дясната ми ръка, чрез съвета си ще ме водиш и след това ще ме приемеш в слава. Кого имам на небето освен теб, и на земята не желая друг освен теб. Чезне плътта ми и сърцето ми, но Бог е сила на сърцето ми и вечният ми дял, защото ето тези, които се отдалечават от теб, ще погинат. Ти изтребваш всички, които като блудниците изоставят, но за мен е по-добре да се приближа към Бога. Теб, Господи Йехова, направих прибежището си, за да възгласявам всички Твои дела. Асафово поучение. Боже, защо си ни отхвърлил завинаги? Защо се е разпалил гневът Ти против овцете на пазбището Ти? Спомни си за събранието си, което си придобил от древността, което си изкупил да бъде племето, което ще имаш за наследство. Спомни си и за хълма Сион, в който си обитавал. Отправи стъпките си горе към постоянните запустявания, към цялото зло, което неприятелят е извършил в светилището. Противниците ти реват сред мястото на събранието ти, поставиха своите знамена за знамения, станаха познати като хора, които вдигат брадва върху гъсти дървета, и сега всичките му ваяни изделия те събарят изведнъж с брадви и чукове, предадоха на огън светилището ти, оскверниха обиталището на името ти, като го повалиха на земята. Казаха в сърцето си: нека ги изтребим съвсем. Изгориха всички богослужебни домове по земята. Знамения да се извършат за нас не виждаме. Няма вече пророк, нито има между нас някой да знае до кога ще продължава това. До кога, Боже, противникът ще укорява? Довека ли врагът ще хули името ти? Защо теглиш назад ръката си, да, десницата ти, изтегли от пазвата си и ги погуби? А Бог е от древността мой цар, който извършва избавление сред земята. Ти си раздвоил морето със силата си, ти си смазал главите на морските чудовища, ти си струшил главите на Левиатан, дал си го за ястие на народа, намиращ се в пустинята, ти си разцепил скала, за да изтичат извори и потоци, пресушил си реки, непресъхвали, твой е денят, твоя е нощта.
Ти си приготвил светлината и слънцето, Ти си поставил всички предели по земята, Ти си направил лятото и зимата. Помни това, че врагът е укорил Господа и че безумни хора са похулили Твоето име. Не предавай на зверовете душата на горголицата си. Не забравяй винаги живота на Твоите немотни. Зачети завета си, защото тъмните места на земята са пълни с жилища на насилие. Огнетеният да не се върне назад посрамен. Сиромахът и бедният да хвалят името Ти. Стани, Боже, защити своето дело. Помни как всеки ден безумният те укорява. Не забравяй гласа на противниците си. Размирието на онези, които се повдигат против теб, постоянно се умножава. За първия певец понеразорявай. Асафов псалом. Песен. Славословим те, Боже, славословим, и близо при нас явяването на името ти. Разгласяват се чудесните ти дела. Когато уловя определеното време, аз ще съдя с правота. Ако и да се разтопи земята с всичките й жители, аз закрепвам стълбовете й. Казах на надменните: не постъпвайте надменно, и на нечестивите: не издигайте рог, не вдигайте високо рога си, не говорете с корав врат, защото нито от изток, нито от запад, нито от планинската пустиня иде съд, а Бог е съдията. Един той унижава, а друг издига, защото в ръката на Господа има чаша и виното се пени. Тя е пълна с подправено вино, от което и той налива. И даже дрождето му ще председят и ще изпият всичките нечестиви на земята. А аз ще разгласявам винаги Яковия Бог, на него ще пея хваления и ще отсека всички рогове на нечестивите, а роговете на праведните ще се издигнат. Мек отговор отклонява от ярост, а оскърбителната дума възбужда гняв. Езикът на мъдрите изказва знание, а устата на безумните изригват глупост. Очите Господни са на всяко място и наблюдават злите и добрите. Благият език е дърво на живот, а извратеността в него се крушава духа. Безумният презира поуката на баща си, а който внимава в изобличението е благоразумен. В дома на праведния има голямо изобилие, а в доходите на нечестивия има загриженост. Устните на мъдрите разсяват знание, а сърцето на безумните не прави така. Жертвата на нечестивите е мерзост пред Господа, а молитвата на праведните е приятна за него. Пътят на нечестивия е мерзост за Господа, а той обича този, който следва правдата. Има тежко наказание за онези, които се отбиват от пътя, и който мрази изобличение, ще умре. Адът и гибелта са открити пред Господа, колко повече сърцата на човешките синове. Присмивателят не обича изобличителя си, нито ще отиде при мъдрите. Весело сърце прави засмяно лице, а от скръпта на сърцето духът се съкрушава. Сърцето на разумния търси знание, а устата на безумните се хранят с глупост. За наскърбения всички дни са зли, а онзи, който е с весело сърце, има вечно пируване. По-добро е малкото със страх от Господа, отколкото много съкровища с безпокойство. По-добра е гощавката от зеле с любов, отколкото охранено говедо с омраза. Яростният човек повдига препирни, а който не се гневи бързо, усмирява крамоли. Пътят на ленивия е като трънен плет, а пътят на праведните е като друм. Мъдър син радва баща си, а безумен човек презира майка си. На безумния глупостта е радост, а разумен човек ходи по прав път. Където няма съветване, намеренията се осуетяват, а в множеството на съветниците те се утвърждават. От отговора на устата си човек изпитва радост, и дума на време казана колко е добра. За разумния пътят на живота върви нагоре, за да се отклони от ада долу. Господ съсипва дома на горделивите, а утвърждава предела на вдовицата. Лошите помисли са мерзост пред Господа, а чистите думи са му угодни. Користолюбивият смущава своя дом, а който мрази даровете, ще живее. Сърцето на праведния обмисля какво да отговаря, а устата на нечестивите изригват зло.
Господ е далеч от нечестивите, а слуша молитвата на праведните. Светъл поглед весели сърцето и добри вести угояват костите. Ухо, което слуша животворното изобличение, ще пребивава между мъдрите. Който отхвърля пулката, презира душата си, а който слуша изобличението, придобива разум. Страхът от Господа е възпитание в мъдрост и смирението предшества славата.